За хората, които всъщност пропуснаха да дойдат на занятието, Ванката, Данчо, защото са отишли да снимат хотел Одейра. Сотика трябваше да се прибере спешно за България. Драго, компютрите ще му вземат акъла. Тошко трябва да ходи да свири на сватба. Така че, слушайте много внимателно. Как се лови риба? Да не повтарям. Защото като се приберем, ще се изпитваме. За целта изискват се въдици, кукички и малко стръв. Много е проста процедурата. Стръвта се слага на кукичката на въдицата и въдицата се хвърля във водата. След това рибата нахапва стръвта, която е закачена за кукичката. Кукичката се опъва от кордата, въдицата и изкарваме рибата на лодката. И така да ревизираме, след като говорихме с двамата тайландци и барите на лодката. Към Тайландското море много риба има. Има много риба, обаче много са дребни, малки риби. Ние в Дубай не сме свикнали на такива дребни риби да варим. Що така викам? След кратък разговор, след тайландския превод всъщност, това, което обясниха момчета, с две думи гласи така. Сговорна дружина, планина повдига. Като искаш, вика, фаниш голяма риба, сър, трябва, вика, да дойдеш с твоите приятели, вика, не сам. Като дойдеш, вика, с тях, ще фанете голяма работа, голяма риба. Като дошъл сам, фащаш малка риба. Сети ли са, вика, сега? Ай! Оп, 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 оп. Ето рибката се ще изкара. Как се излезе? Come in. Come in. Гледай колко е това, гледай колко е това. Каква рибата? Огромна риба тук ще влезе. You master, huh? Awesome. How does it feel? Like a 30 kilo? Ben je wat leeg toe? Риба, голяма риба, тате. Какво говори?